облекчим този процес. Най-важното за страната ни е, че успя да съхрани стабилността, въпреки напрежението по границите, създадено от огромния бежански поток. Оценката на първия ни дипломат е, че България успя да се завърне на международната сцена. Нашите политици престанали да обикалят Европа, а Европа дошла тук, имайки предвид многобройните посещения на високо равнище в страната ни. В рамките на НАТО заедно с Министерството на отбраната, тук искам да благодаря на колегите от Министерството на отбраната, работим съвместно за подобряване на възможностите за модернизация на българската армия и за повишаване на съвместимостта с съюзниците в НАТО. Борбата с тероризма е в дневния ред много отдавна. Но е особено актуална тема след това, което се случи в Париж. Затова инициираме разговор за промяната на стратегията за борба с тероризма. Дипломат номер едно отбеляза, че България за първи път е посочила, че квотният принцип за регистрация на бежанците не работи, защото трябва да се прави ясно разграничение между бежанците и икономическите мигранти. Митов е категоричен, че Европа трябва да контролира външните си граници, като България доказала безусловно, че може да опази своите. А за кризата в Сирия каза, че решението според него е да се обедини сирийската опозиция и да се сключи примирие между нея и режима в Дамаск. На въпрос дали България ще отговори на призива на Франция да участваме срещу Даеш, министърът каза, че за това може да се произнесе само Министерството на отбраната. Този въпрос трябва да бъде отправен към Министерството на отбраната, защото те правят оценката на това с какво България в този момент може да бъде полезна, какъв капацитет разполагаме, за да можем да бъдем солидарни с Франция в този момент и, разбира се, да дадем своя принос за борба срещу Даеш. Ние сме част от коалицията за борба срещу Даеш, вече повече от година, в момента в който тя беше създадена. Вие знаете, че сме дали своя принос, като доставихме леко въоръжение и муниции за кюрдската пешмерга. Още можем да се опитаме да видим какво можем с какво още можем да допринесем и в това направление, но и по отношение на Франция. За изострянето на отношенията между Русия и Турция Митов призна, че това няма как да не се отрази и на страната ни. Външното министерство ще се постарае да въведе визови облекчения и за руските граждани, така че максимален брой от тях да могат да идват като туристи в България и да посещават българските курорти.